Кажи ми какво ти даде, и какво ти заигра на волята, и реално какъв беше мотива ти да си помниш анкетата, която е стотина въпроса. А, мотивът ми беше основно скука. Бях в такъв период тогава, в който наистина исках да променя нещо. Е така разнообразие да ми се случи. И тогава на главният мотиватор за това беше най-добрата ми приятелка. Тя гледа всичките а, възможни предавания, реалити и така нататък. И насякъде ме нагласи. Аз си бях пълнила и за фермата, и за игри на волята. И за двете ми се обадиха. Ам, но игри на волята беше повече мой тип, от гледна точка на игрите. Социалното нямах никаква представа. А, дали е моето, дали не е моето. А то не е моето. така малко се извъждат нещата, че е предимно социално, отколкото да. игри. Аз съм голям фен на стратегиите, голям фен съм на това да играеш играта в пълния потенциал. Просто защото няма игра, ти дори да седнеш на бордова, игра, пак имаш стратегия сядаш и играеш партия шахи и не можеш да преместиш едната фигурка и да не си направил стратегия за ходовете напред. И това е твърде наивно и зрителите нали, като кажат, ма то какво си прави нали с тези неговите стратегии, да играе, да ходи на битки, ако е достатъчно силен, нали, колкото е елиминационни битки да ходи, да ще, ще спечели. Ми не е точно така, защото ам, стратегията е част от играта и един от приемите, ти да си физически подготвен, ти да си психически подготвен, да си добре стратегически подготвен, да си добър а, в социалната игра, нали, в комуникацията с хората. Всички тези фактори ще те доведат до там. Не е един фактор. Не можеш да разчиташ само на физиката и да нямаш акъл за 500 примерно. Или пък а, да си страхотен стратег а, в наместването на пешките, да си социално а, обигран и в същото време на арената никакъв да те няма. Просто това е много комплексно. И